стига толкова. Оп. Стига да пътува, стига. Стига. Сложим една покрива, го качи. Да. Ама той е хищник и трябва да стои пред. Ема не, не, долу, той си знаеш на високо стои. Катеричка се е качила на покрива. Ще отвода при Олео. Добре. Те са приятели. Така ли? И с това са приятели. Калинката. Сега и с кой калета служи при тях. Ще я сложиш ли да яде сено? Това камила ли? Камилата. Това е камила. Ето тук сено да яде. Yeah.
Я го покажи. И дай усмивка. Или надолу. Дай усмивка. Добре, дай целувка. Дама така. Ай, бай-бай, кажи. Бай-бай.